края на емисията поглед към небето и отвъд него. Репортерът Живко Константинов разказва за първия примат, летял в космоса. Ще се срещнем и с българчета, които мечтаят да станат космонавти. На празника ще чуем и призива на първия българин, летял в космоса, Георги Иванов. Шимпанзето Хаме, първият примат, летял в космоса, като през 1961 изпреварва Юрий Гагарин с точно 10 седмици. И макар да не е първото животно в космоса, Хам е първият човекоподобен, който вижда синята планета. По това време това е бил начинът да се тества дали капсулата ще бъде безопасна и за човешкия екипаж. Хам изпълнява задачата си успешно, а корабът се приводнява в Атлантическия океан. Бил малко дехидратиран и изтощен, но са му дали ябълка и това го е зарадвало. Мисията е репетиция за изпращането на човек в космоса. От миналото и първите стъпки в космоса се телепортираме в бъдещето, където български деца мечтаят да станат космонавти. Като хамстер! Довиждане! Чувствам се лек като перце. След подбор у нас те тренират всяка година в космическия лагер в Турция. Изключителна възможност да се доближа до космоса по начин, по който никога до сега не съм бил. Една от мечтите ми е да стана космонавт или да се направя селфи с Земята от космоса. Мечтите се сбъдват, доказва го първият ни космонавт Георги Иванов. Млади приятели, не се отказвайте от своите мечти и помнете, че човек е толкова голям, колко са големи мечтите му. В интернет българинът, който видя Дома на човечеството от космоса, се обърна с поздрав към всички българи и с призив да си останем вкъщи. В това нелеко време на социална изолация искам да ви пожелая стоицизъм, самодисциплина и оптимизъм. Все качества, характерни за нашата летателна професия, които сега трябва да вменим и на най-близките си хора, с които заедно да останем вкъщи. За новините на Нова, Живко Константинов.